какво става, хора? Аз съм Лудия, тук сме на офицер. 11 Марти, PvP Gamer и Дейвид. Кажете здравей. И днеска сме на Дейвид сервера Diamond Craft. Той е нов. От колко ден е този сервер? Малко 10 дена. Да, 10 дена. И всъщност той имаше повече хора, просто някакви деца си лягат там. И окей, да не се бърваме повече. Отиваме на LARP, SMS. Да ви покажем всичко за SMS-те. 2 SMS по 4,80, 2 SMS по 6 лева. VIP 2,40, Builder 4,80, Mod 4,80, Helper 6 лева. SMS, това е за къщите, ще ги покажа след малко. Това са, аз ще ги напиша в описанието. И това са текстовете за тези ранкове. Аз ще ги напиша за всичко. Някой трябва да ми помогне. И сега имаме на LARP SMS Home 1. Това е китайската къща, баси готината, загледам се. Гледай каква е готина. За нея ще си има 2,40. Всяка къща 2,40. Тази официално за мен много е готина. И тя е 2,40. Вау. Това е някаква мелница, нали? Мелница е това. Другата е някаква друга готина къща пак. Това е голяма къща, много голяма. И тя струва 2,40, всички струва 2,40. Да. Ще отиваме на LARP Rules. Добре. Без хак в сервера бан. Без просене. Трябва да го поправите. Тук пише просене. Просене на айтами от билдерите или гейм от едно да просите. Псуване на играчите, кик или мут. Грифа е строго забранен. Наказва се с бан. Мут. При второ псуване бан. Ако влезнат над 20 човека, правим книга с ранг VIP. С какви бяха командите? Да, fly и fix там. Да, ще сложат още. Това е LARP PvP 2. Охо, това е LARP PvP, не е ли като Survival Games, моите момчета? Ма човек, това LARP PvP е като Survival Games, бе. Защото честовете са около това. Я ми слушайте команд... Не бе, не ме бие, бе, защо ме биеш? Я ме хилнете, моля ви, хилнете ме, съм на малко кръв. Така. Защо нямам командата Help? Много странно. Аз какви команди имам, защото нито имам това. Help, смисъл. Изчакай, от тук ще минем. Не, нямам командата Help, нещо се е бъгнал. Я добави. Става ли добавиш и фикс командата? Трябва да имам по принцип. О, имам я, бе. Супер. Много готино, че имам. Какви команди имам още, че не си ги знам всъщност? Сложи ли го вече? Добре, това беше от мен SMS и всичко ще го направим в описанието. Който от тях има канал, ще го оставя в описанието и чао!